Здравейте хора, аз съм скочил от регистрацията в Майнка. Да, мисля, че да. Да, извините, че се запънах, да. Съм скочил от БГ. И днес ще снимаме на лигата. Welcome to Summoner's Rift. Utmost efficiency. Там да дойде, така ще налагам саунда. Ще направим така. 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 30 seconds until minions spawn. Така трябва да чакаме малко време, докато се спавнат на педали. Взели сме вече позиция. Function over form. Аз ще Minions гледам have това. spawned. I am the first of Да, си играя с Виктор, защото ме пуска с някакви абичи. Не ме пуска с добри, защото все още съм трети левел, не съм вдигнал един левел и съм пускала с абичи. И аз си играя с Виктор, защото има кефи като. Така като бич, гледа то как си вижда просто така. То го нападна, при нас също не дошла. О, ето. They are obsolete. О, някаква бичка. О, не, спи. Спият аз, бе. Спи. О, вие ме ще биете, бе. Я се бете. Пак я. Връщи назад, бе. Майка ти да еба. Analyzing approach. О, майко. Бе. Така да не се редженна. Always Отиваме там. Така. Но ма дразнат някакви кучки АФК е. То за какво се къднекна тогава като АФК? На бич. То пича го хелфам, защото се двама не знам. Той го пребиха. embrace progress. Мамо, Destroy. Then improve. О, втори левел, бе. О, изял аз 100 демидж, бе. Analyzing approach. Аре, бе. Така ти бие демидж ми дава сега. Хагът. Айде, такова. A summoner has reconnected. Бате, как дига то с левел? Inferior constructs. Трудно се трепи. Оу, совет! Не! Тея. Така, аз ще отида при този. То нека си събия сам. Не, също си ела да купиш малко полшенки. An enemy has been slain. First of many. О, значи тази. Така. Дева, нямам за тия бутушки, иначе бих си ги купил. Embrace progress.
атака. О. Сериозна атака са. Function over form. То вече не е гледа къде са само идиота. Батите падналите така. О, няма ни цепите колата, са не помага. О, то не е АФК, да направиш. Ха-ха. О, ще садна тук. Тук има голям сад. Submit to my designs. Ого, атака, давай, давай. Money of flame. Ще бъде супер така. An ally has been slain. Metal is perfection. Не бихме го як демиш на това. Destroy. Then improve. Айде, пиц вече, спи ги бе, бич. Бате, мен не ме купи. Майко! Атаки, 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 атаки! Бе, река, бе. Function over form. То в доста по-лошо положение. Кой левел е? 9? 5. Що ако беше 2, ще да се гръмна. Направо мощната ми атака. Бързо, бързо, ела тук, тук да мога да степите. Adapt or be Ще не цепим на колата. О, някакъв педал иде. Майк, ти дава педал, мазян. Бъди бе, педал. Мамо, две. Колко ме атаката? Спит, така ме... Май, малко. submit to my design. An ally has been slain. Почти им бутнах на колата. Малко хилта. Дело, то с тия атаки, бе. Пак му атаките, бе. Това съм ви майката мазна. Виба майката. Майката, бе. Педал, че мазно. Това ти бъ майката, бе. Ти бъ. Туева. Циганите, мазно. Това е добре. То наш ще умре. Майко, това не е добре. Така, сега тук съм сам. Това не е много добре. То се върна. Спи. Не беги. О, слонаха, мадафака, не. Enemy killing. Деба, майка му дева.
Клипът е 10 минутки, браво. I am the first of many. И да, хора, ще направя някакво 15 минутно клипче, така някакво туториал, че... Не, 12-13 минутки ще бъде капът. Така едно епизодче рандом. Майко да го еба. Мамо, къв 100 левел е? Майка им еба. Мамо, бах ти левел. Къв 100 левел дигнал този е. Мамо. Това е да умра, ама го убих, оня. Еее! 8 левел убих някакъв падал. Така. Спико. О, марафака. Ще апгрейднем R. Блейда по-късно. Ого! Тук! Атакуй към тази страна. Просто атакуй оттам. Ого, тук ще ги дефитнем. А не... Да, хора, аз ще бъда АФК за малко. Не, аз ще се спра клипа и ще дойда след малко. И е сайдо. Така, хора, тук съм. Тук малко бях АФК и както виждате са вдигнали някакъв невероятен левел 18-19. Аз съм мъртвецът, който сега ще се разпълни и ще ходи да бие тролчета, да стана поне 10 левел там някъде. Шо, няма как. Или пък е, не знам. О, ето. Там е. Аре, майка му ева. Но, що не умирате, бе? Мрете, бе. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. О, тя дойдеха всичките. Мама, дяволя. Така. Ани! Бах ти токата! What the fuck? Какво беше това, бе, бате? Бате, това ме удари един път и умрех. Бах, тази атака! Бихме. И аз сега ще вдигна левел. Ще изям всичко.